С нищо не означаващи пътни знаци за движение, поставени абсолютно наизуст, ни посрещнаха от ВиК при пристигането ни в района на улица Новев Свищов. Така поставени знаците нито означават нещо, нито пък някой ги спазваше. Допълнителни обезопасения нямаше, освен купчина пясък, която от ВиК изсипаха малко след като се появихме. Както и да е, отидохме при работниците, за да ги попитаме какво всъщност правят там, каква е причината за аварията и кога смятат да приключат и движението в района да бъде възстановено. Останахме шокирани и от факта, че нито един от работниците не носеше обезопасителна каска, както и светлоотразителна жилетка. Опитахме да разговаряме и с ръководителите на обекта, но безуспешно. Добър ден, вие ли сте ръководителя на обекта? Ще кажете ли на свищовската общественост какво правите в момента? Аз не съм ръководител, не ме... А кой е ръководител? Господин, вие ли? Не. Да? Не. Какво се случва в момента? Не виждаш ли се? Какво правите? Падна и ремонтираме шахта. А кой постави пътните знаци? Временните пътни знаци. Вие ли? Не. А кой? Вие виждали ли сте закона за движение по пътищата? Как се поставят такива знаци, защото май правите неща наизуст? Питам ви, кой постави знаците и кой ги контролира? Кой наруши закона за движение по пътищата? Какъв закон наруши? Така ли се поставят знаци? Както вие сте ги поставили. Добре, айде, оставете на да се свърши работата. Кажете дали така се поставят знаци? Или за вас няма никакво значение какво пише в закона? Вие над закона ли сте? Гражданите на община Свищов плащат вашата заплата и заплата на всички хора тук, нали се знаете това? И вие сте длъжни да обясните пред тях какво правите най-малко и защо. Не сте длъжни да давате обяснение. Това ли е вашето обяснение? Всички служители обезопасени ли са така, както изисква закона, когато извършват ремонтна дейност в момента? Къде са им каските? Така ли се кара багер? Къде са ви каските, господа? Що нямате каски? Моля? Къде ви е каската, господине? Сега остави в камиона. Всички ли сега си ги остави? Да. Можете ли да ги оставяте докато сте на обекта? Тя си наша работа, къде ще ги оставим. А, това е ваша работа? Да. Законодателя да си гледа работата ли? Обичете си, има загледки, пише репортер на нея. Така ли? А вашите къде са? А вашите къде са? Изчезнай, не ме карай да направиш каквото не трябва. Искате ли да извикаме полиция да видим кой ще изчезне? Ти първо ще припадат. Мислите ли? Господин, много са ви агресивни работниците. Всички общински служители ли са такива? Да свършим работа. Потърсихме по телефона управителят на общинското ВиК Ангел Беляков. Господин Беляков, удобно ли е? Здравейте, Борислав Борисов, съм от Свищов Нюс. В момента се намираме на кръстовището на Химическия на улица Новия и на 3 март и се опитваме да разговаряме с вашите служители, обаче те не са много разговорливи. Нито един от тях няма съответната обезопасителна каска, нито пък жилетки, нито каквито и да било отличителни знаци. Поставили са временни знаци за движение по пътищата по начин, по който са сметнали за добре, изобщо не съобразен с закона за движение по пътищата. И общо взето са около 10 човека около строителен обект и нито един от тях не е обезопасен. Може ли, ако е възможно, да дойдете на място, за да видите ситуацията? Ние в момента я заснемаме. За наша изненада, по телефона Беляков ни обясни само, че сега ще поръча не само каски, а и скафандри за работниците си. Обясни ни, че няма да дойде на мястото и няма да разговаря с нас, тъй като не отразяваме обективно свищовското ВиК.
Още по-шокиращото, което Беляков каза по телефона с изключително заплашителен тон, бе, че ще ни щупи главите следващия път, когато ни види. Докато все още бяхме там, някои от работниците на ВиК поставиха своите каски, а други започнаха да разместват пътните знаци, но отново толкова безразборно и все така хаотично. Минути след като напуснахме мястото, случайно засякохме управителят Ангел Беляков, който паркира върху тротуара и напусна автомобила си, за да разговаря с нас. Искам да кажа, че необективно отразявате работата на ВиК и търсите сензации, ефтин сензации за изборите. Повече на вашата телевизия е информационна, каквато и ще е, интервю няма да дава. Ще ни щупите ли главата? По телефона ми казахте, че ще ни щупите главата и ние ще го пуснем на хората. Айде, довиждане. Довиждане. Но ще ни щупите ли главата? Ама ние ви плащаме заплати всички хора. Плащаме си данъците. Колана си служете, колана! Никой от ВиК не пожела да ни обясни каква точно е аварията, довела до изкопаването на огромния трап в средата на кръстовището на улиците 3 марта и Нове. Не успяхме да разберем и защо бяха поставени знаци по начини несъобразени с правилата, които вместо да регулират движението, му пречат. Както и защо работниците не бяха обезопасени по начина, по който би било редно. Управителят на дружеството пък ни заплаши с побой. Ето така явно изглежда и функционира общинското ВиК, резултат от което е и качеството на водата, която всички ние пием и плащаме от години.